Здрасти. Здравейте, хора. Днеска ще обикаляме страшно. Корабищата, които някои хора са отивали и изобщо не са се връщали. Дано да се върнем, защото ние сме двама. Казаха, че това не е място, не трябва да се двама хора, за да можем никой да не за да оцелеем. И ако искаме да се върнем, трябва да не се разделим, дори трябва да сме до един друг. И да, ще имаме ръцете направо. Че много страшно стана. Няма да снимам, защото ме снимам да си гледам колко съм грозна. Ей, красиво съм, ама... Вие сме виждали в видеоклиповете. Сега няма нищо. Да, за сега няма нищо. И дано и да няма. Надявам се. И аз. Трябва да имаме доказателство, ще обикаляме навсякъде, да намерим улики. Тук има чупини неща, колко... Ой. Вървим се по пътищата и... Добре, хора. Доста път е. Доста сме ние много далеч от там, където... Да. Измолихме се да ходим. Каквото. Трябва да се доближим. Нека се доближим. Ти стой отзад, аз съм пред. Върви зад мене. Надявам се. Надявам се. Няма го. Изчезна. Да, ако не видим. Ето го пак там. Изчезна. Към нас. Бягай! Не, то не можем така да се правим. Да на новенца. Ма само спрява. След 2-3 почваме да бягаме. Дай ръка. Бягай. Аз ще да силвам много бързо. Да западнем. Ух, ще падна. Пред нас е. Май сме се заклещали. Не трябваше да влезем тук. Няма да оцелеем. Не знам какво ще правим. Оцеляваме! Трябва да оцелеем. Оцеляваме, не можем така. Той е зад нас. Бягай. Не мога да ръката му болят. Правя това видео за доказателство, за да имам някой да го гледа. Вече го няма. Доволно да не се появи някъде. И слава Богу. Влизаме към там уличката. Да почваме, защото трябва още няколко пъти да обиклим това място, да видим дали шега или фантазираме, или си преобладаваме, или ще прибира да не мога. Трябва да ми посочи един път. Да. Винаги. Няма, сега няма. Развивай. Трябва да повървим. Тук е много страшно. По-малко не подгониха, а сега трябва. Ужасно. Трябва да влезем на тези страшни пътища. Гледайте. Не знам защо е така. Не трябва да... Не се страхувай. Не сме двете. Не може никой да ни постави нищо, ако сме двете. Не дай бягай. Не. Никой няма. А не го ли виждаш? Който да е там, да се махне.
Ето, моля ти се, не искам да живея още. И аз. Страшен клип. Тото ние, моята сестра е на 12, аз съм на 13. Аз съм на 17. И да. 17 годишна съм и трябва да... Аз съм голяма и трябва да мога да възприема тези страшни неща. И хора съм на 12, по-малко. Да, тя так му е също гази да дойде с мене. Да, и хора, вчера имах рожден ден. Еми, супер. Спокойно. Си звучи, това не е нищо. Сега се доближим до това нещо, да видим какво е, да не сме... Тук го видяхме. Да се... Само изчезва. И да. Никой няма. Ох, много е това страшно нещо. Не сте почна натраха. Нещо съм голяма, как е чека, ама не мога. Някои ми страхуват. Абе, да прозовем ли нещо тук? Не бих идвала за това нещо, тук е много страшно място. Дано да вече да завърши страшното място. Уф. Това е доказателство, да не е страх. Хора, сега стигнахме до гробището. Трябва да завием, защото тази скалата, ако отидеш напред, там те чака някой. Да, който те убива. Да, и трябва да завием. Трябва да завием, за да не може да не види. Дано да не е зад нас и някъде да преде, или да не нас. Защото никой не виждам сега. Аз имаме два места, където да го видяхме, ама толкова няма. И гробището. Трябва да го спрем за малко, защото нещо се превидя и не искам вие да го виждате. Вървим по тази пътека, защото там дори не напуснаха да минем. Да. Да. Едно нещо да не сторят. Казах да не минаваме тук, но нищо няма. Някой зад нас има. Някой зад нас има, бягай! Дай бягаме към там. Малко се страхувам, звиме тук. Няма го. Сигурен съм. Казаха да не се обръщаме. А ако се обърнем два пъти, няма да се обръщаме. Заден вече няма да се обръщаме. Мерка. Просто няма. Изгледаме нормално гробища. Вижте колко гробища има. Да. Се доклим на където трябва и замахаме. О. Вървам. Не ще да там мислиш. Да. Сега ще завием тук. Хора, вижте колко Дръжте. малки деца са умирали. Мандига. Точно тук. Ами силно някаква болест. Не е за преживявка. Не. Ето хора, сега ще ви покажа. Не. Не е хубаво така. 9 минути за един страшен клип. Не знам дали ще съм... Твои 10 минути обикаляме някъде. Да, хора, много се страшно. Не знам. Вземе да обикаляме. Тук бе гробището много светло ми изглежда. Да, не знам. Светличко. То по принцип трябва да е тъмно. Което е страшно място. Предпочитам, че тук вътре в гробището не е страшно, ама там извън гробището е много страшно. Малко ще се върнем там на това място, което бяхме при малко, за да видим дали е там. Защото той може там да живее, той може да не се мърда там. Може само там да стои. Хора, има стотици гробища. Ма не го вали така.
толкова... Ама те гърби ще се направи много красиво. Не влиза там. Обикаляме си някъде, просто после ще излезнем. Ако не загубим входа. Да, помня си пътищата, сега ще... Хора, ще говорим малко по-тихо, защото тук не казах по-тихо. Ето там някъде е изхода. Тук е задъдена улица. Ще минем някак се. Искам да излизам тук някакъв друг път, за да можем да обиколим. Излизаме. Да, супер си. Ама не очаква още един път да минем до това място. Защото тук трябва да минем два пъти, за да можем дали сме си фантазирали. 11 минути обикаляме един път. Стига да не е хубаво. Тук има хора, трябва да спрем малко. Разбира се, че не кажат да не снимаме. Да въобще не знаят. Ще откъснем. Нема. Красиви са. Оле, забравих. Тук всичко е обладано. От смърт. Ама... Трябва да спрем клипа, защото има хората, не трябва да ги снимаме. Между другото, хора, в гробищата всички дърве са обладани от смърт и ако ги пипнеш, направо можеш да умреш. Защото един мой приятел е ходил тук и той е пипнал някакво растение и са го загребали тук. Със съжаление. Да. След 10 дни го намерили и го прогледали. Жалко. Да. Той, че нищо няма да пивам тук. Се вървим по улицата. И се вършим на това място, като бях. За да може имаме доказателства. Не трябва да имаме доказателства, защото не знаете. Да. Вече се изморих. Да. Трябва да имаме нещо за ядене, за да можем да ядем. 20 километра. Не ми пречи. Си излизам. Той вече е половина. Колко? Давай да тръгваме. Това място е близо. Че е близо. Повече няма се връщам. Много обикаляхме. За да можем да излезнем. Слушай, аз знам пътищата. Ходил съм тук и сама. Всъщност тогава нищо не забелязвах. Просто като го прочетах в интернет и ми се стори да дойде за втори път. Тук не е тяко толкова страшно. Ама на това място много страшно е там. Да го бях. Където ходих. Да се развием и да продължим към пътя, защото трябваше да продължим, защото казаха да продължим пътя, дори да има нещо зад нас, трябва да не се обръщаме. Дори не трябва да се обръщаме назад. Не се обръщаме. Не се обръщаме, препоръчвам ти, защото казаха, че ще е пред нас и дори ще има двама, които ще нас заклещат. Само напред гледай. Моля да се, не искам нищо да проваляме. Ще гледаме назад, когато сме навъртане от моя път, защото можем, защото така ще го изгоним от тук. Като че им обиколим. И за целият път трябва да повтаряме. Моля се, махни се. Моля, махни се. Да, минем тук. Сега ще кажа кога да казваме моля, махни се. И връзката пак се обвърза. Държи. Винаги на тия страшни места ми се отвързва връзките. Не знам заради...
Надявам се да няма нищо повече. Защото не се обикаля много. Сте страшни неща. Видеото е над 15 минути. Над 14-10. Така че мисля на камера. Обикалям пак. И пак не трябва да се обръщаме хич. Ама хич. Дори да има нещо зад нас, ако го усещаме, трябва да повтаря. Моля те, махни се. Давай, дай ръка. Повтаря, моля те, махни се. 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 Дай повтаря. Моля те, махни се. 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 Край. Вече няма го повтаряме. Да, хора, вече мина. Вече ми омръзна. 2 минути повтаряме това. Трябва да вървим още 2 минути. Гърлото му заболя това нещо. Никога повече няма да дойде тук. Вече усещам, че всичко се е наредило. Да, и аз така, хора. Но няма нещо, няма нещо, което сме казали неправилно. Защото така прочитах му да казвам, моля те, махни се. И казах, че след 20 минути пак трябва да дойдем тук, за да можем да видим дали всичко е наред. И е краят на видеото. Да. Второ част има тогава. Няма как да задържа. Да, хора, да знаете, че тези всички клипчета, те са малко спирани, защото нямаше как да ги направим. И за така. И да, трябва да обикаляме пак. Да. Няма да отидем към там. Ще там, където беше, ама този път ще завием. Ще излезем там, където влязахме. Трябва да го направим. Да, обикаляме. И хора, мисля, че видеото ще приключи. Чао, чао.